Случвало ли ви се да излезете и видите, че имате спукана гума? Днес ще ви покажа как да я поправите с комплект за запушване на гуми в 4 лесни стъпки. Нека започваме. Първо намерете пирона в гумата. Помолете някой да премести колата бавно, докато гледате зад гумата, за да го видите. Когато го намерите, напръскайте с сапунена вода. Ако се появят мехурчета, има теч. После използвайте клещи, за да извадите пирона или винта. Следващата стъпка е да вземете комплекта за запушване на гуми и да извадите рашпила, този инструмент. Сега трябва да вкарате рашпила в дупката, направена от винта, за да изгладите отвора. После вземете една от въжените тапи и я пъхнете в отвора на края на рашпила, като я вкарате до средата на тапата. Сега можете да натиснете тапата в дупката, докато влезе около 3/4, след което трябва да я издърпате рязко, така че тапата да остане в дупката. След това можете или да оставите тапата така както е, или да изрежете краищата, за да са наравно с гумата. Сега всичко, което трябва да направите, е да напомпате гумата с въздух, а правилното налягане е посочено на стикера на прага на вратата точно тук. В този случай трябва да я напомпаме до 32 psi. Напръскайте тапата с сапунена вода. Ако няма мехурчета, ремонтът е успешен и сте готови да тръгнете.